Наш. Наш. Ай. Къде е та бомба, бе? А? Абе, я чек. Убитето! Добре, чакай, чакай, оглей хубаво. Оглей всички, оглей. Я чакай се. Чакай, чакай, прибери се, прибери се. Геш от нека да стреля по тази бомба. Добре, ходи, Барни, айде. Пиленце. Ходи за бомбата да видим къде са. Айде! Е, виждаш се, бе, човече. Айде, пипе. Взимай я, взимай. Взимай и пцъкай камера. Под къде те шия, бе? Убит! Аз няма. Убит! Копале, в храстите ли ми се криеца? Край на играта! Фото би. Фото би. Кой му убива? Веро? Не, аз трябва там. Не, той бе. И който би аз не бъде? Аз трябва там и на импич. Аз знам, че вие бяхте тук, в Бурсов. Е, батата шака, бе, момче. Е, шех да си я цъкна, какво? Ако беше цъкна место на метъж, какво ръжеш да става? Някой от тези тук, някой от тези тук, някой от тези тук.